Здравейте на всички, аз съм No Thanks, мен е Тишето, Вали и Коняка и добре дошли във второто от новите пет приключения на Sea of Thieves с участието на Jack Sparrow. Както видяхте вече, Тише, пускай приключението и да се потапяме, братко мой. Ти го стартираш. Приятно гледане на всички. Тук ли трябва да натисна? Да. Ай, потъналата перла. Чувам приказката. Благодаря ви много, че сте тук, машина. Обадяме кораба, сигурно. Тук има много яки мъжила. Стой тях, при тях. Because of the treasure he stole, Jack Sparrow lost his freedom. And now, that same fate come for us all. The fairy. He knew all about the treasure he faced. Not from his prisoner, no. But from the darkness that followed that prisoner from beyond the horizon. The Flying Dutchman and its forsaken captain, David Jones. Им чуш, че Джак Спарол някаква схема направи. You have heard him name before, I think. Maybe in a bed. But the danger him bring to the Sea of Thieves is more than just a tale. Now that Jack's treasure is in Jones's possession. If David Jones is not stopped, this world will sink into shadow. Jack is the only one who held the key to reach David Jones and take back that treasure. But now, poor Jack is beyond our sight. Sit adrift in the sea of the damned. Морето на прокълнатите ли бе? Но ме кефят как ги кръщават, но е приказва. Я си лям. Аз верно си лям. The black pearl, a precious gem, sunk to the bottom of the sea. In her, there's hope. Maybe even a way to reach those who are lost. This journey is a treacherous one. The seas have many secrets, long since forgotten. What you think you know of its past is only a glimpse to the door that David Jones opened. But now, I fear we have no choice. Take these papers and study them. Then, dive into the deep and find the heart of the sunken pearl before the dark water swallows her. Сърцето е потънало да перла, бат. Преди тъмните води да я погълнат. Оу, шит! Добре, тази версия на Sea of Thieves платена ли е? Ами, реално това е апдейт, който е безплатен, но нали самата игра е платена. Така че... Far in the world, past the horizon, a treasure beyond value. Lay in the clutches of Davy Jones. Как ги сме? С... Да. Е. Tell the darkness of Davy Jones the crew. But lost where? On these waters Davy Jones holds no claim over those who live. Old Souls Atoll. Трябва да минем покрай него, малко по-натам е там, де трябва добре да отидем. Ами аз се качим в кораба. Къде е кораба? Качете се. Къде е кораба? Не знам, няма го кораба, бата. Ми отвляко го. Аврора, какво правиш там? Къде е кораба?
Вземете си русалката. Къде е? Където видите пушек край вас. А ти какво вече пътуваш на някъде, ти ще така ли? Ами да спестя време. Браво е, мастере. Мале, като потънах, братле, тук изведнъж съм в Субналтика. Ма тия риби са много яки, аз там съм свикнал. На някакви извънземни риби, бате. Абе, та русалката нещо малко трепери. Тия майка на това, дето... Психарус, как е, батко? Оу, шит! Повърно свети някаква преднява. Това от някакъв кораб. Аз ще ловя риба. Абе, ние как ще издържиме на толкова дълбоко? Бате, вадя! Разбереш само господин Коцев да се... Майко! Добре. Взимам си рибата. Тя е много грозна, бе. Фърлям се при вас, нали? Директно надолу. Фърлиш. Бате, тук е много епично, бе. Уоу, ние да не се отдавим, бе? Ти видиш какво ще стане. Фърлера, махни се. Направили ли сме трети апгрейд за подводницата в Subnautica? Кап. Много е красиво. Аз имам талазофобия, така че... Какво е това? Е страх от дълбоки води. Каква е тази мания тук? Не знам, ама това моето геройче е за някакво състезание по издържане под вода. А, вас ми ги показва вече. Мога ли да читна и директно да тръгна към вас? Да. Аз мисля, че си спрял шифта. А виж какво ни казва Ники Вали? Че таласофобията е страх от морето. А страхът от дълбочина е батофобия. Да, аз не го знам така. Добра Уикипедия. Мерси. Аз пък нито едно от двете не знам, за първи път ги чувам. Уоу, какво става тука, бе, бате? Много искам да се кмуркам в някакви коралови рифове. Yes. Добре, мисля, че няма нужда да казвам къде трябва да влезете първо. Вали? Чакай да дишаме тук малко. Не ви видя. Тук са вече. Можете да продължавате. Дишаме като някакъв гайд такъв. Ами тук конкретно този тел е, този тел е доста объркващ. Това ще гледам да е по-малко. Много поспален, че? Здрасти. Тук се случват някакви работи. Тук има ли как да отворим? А, добре. О! Намерих нещо. Това не е ли такъв умрял? Взех ключ. Да, взех ключ от него.
Добре, сега предполагам трябва да отиваме в това на капитана. Черелната перла. Ама въпросът е откъде ще минаме? Че тук някак. Това е друг път. Добре, бе, ние... Къде дойдохме, бе? Е, от тук след мене дайте. Въпросът е, тук ли трябва да отидем после? То ключ какъв се казва? Пробваш нещо за черната перла? Да. Перл ки. Според мен е за... на капитана това. Е, тук е тая врата. Да. Еми давай, Вали, къде си? Ето ме, отварих. Аз вече съм свършила работата. Easy game. Обаче ми става лошо, така че отивам да за въздух. The fearless crew of this once proud vessel. О, взех на компаса на Джак. But now they are captive. Their lives held forfeit. And now the flame of hope descends into this cold darkness. Born here from the world above the waves. I beg you, do not abandon them to their fate. That which you now possess will guide you onward. I shall use what little influence I have to light your way. Тонкот се отваря компаса. И трябва да го последваме най-вероятно. Mm-hmm. Ма къде трябва? Има не, не то... те води. От Total компаса. QE и след това Space Dine. Ооо. Да, то е квест айтъм. Вали, имаш много поздрави от Психарус. О, мерси, подобно. Не сме ли на там, на където аз съм тръгнала? Ми, не знам, не май. Не тука, да. Вие ами... къде сте? Аз не ви виждам. Следвайте стрелката. Къде си бе, Фали, бе? Ми, аз следвам стрелката. Ела при мене. Виждам, при мене. При мене, ела, при мене, при мене. Ми, аз не те виждам тебе. Надолу. Надолу ли? Да, бе, душа. Огледай. Видяхте, да. Сори. Е, аз затова седя и чакам. Къде сочи сега компаса? Е, най-там. Това под земята била, ще я да мина отгоре. Yes. Знам, че е малко досадно, като ви казвам така, но по-добре така, отколкото... да се губите и да седе да ви гледам отстрани или пък... Пъзела си. Да, и ето сега е празна, сега е празна стаята. Е, поне знаем какво да правим. О, ние трябва да се пиеме с русалки хора. Бате... Ние нищо не сме разбрали от тази игра. Еми те, защото го бяха минали. Да, и са били до нас и то не е ресетнало нещата. Да. Еми, за тия от вас, които го гледат това в YouTube, ние всъщност даже направихме някои от пъзелите тук. Обаче се наложи да рестартираме всичко. Защото бяхме с още едни хора в играта и малко се бъгнаха нещата. Има храна, на който ми трябва да хева. На мене. Аз би хапнал. Абе, аз началото се чудих, защо са сложили стълба в водата? Да бе, аз се викам тук за тези работи. Къде е манджата, Вали? Еми, има навсякъде. Тук, примерно, където съм аз, има манджа доста. Чакай, има и патрони. О, дай взема едно на нас, че за душата, бе, бата.
Дай да си апна. А, да я. Войко. Как ме резна? Верно ли ме размаза по този начин? А, аз, Вали, в същия момент стрелям до тебе. И така изглеждаш се едно, аз стрелнах и ти умря. Добре, тие трябва да пускат камъчета, да. Лека, батко, всичко добро. Добре, мисля, че няма нужда да повтаряме колко се прави в пъзела. Дайте да действаме направо. Чакайте да го гласим. Значи тази е средна. Тази трябва да е долу. И тази веригите някой трябва да я дигне. А, тя е била средна. Зверигите е дигната. Добре, удрям. То също почне да повръща. Да. Ето какво е било, бате, а при нас беха някакви мехурчета. И такива се радваме на някакви мехурчета. Ще едитнеш видеото, никой няма да разбере. Да, бе, много ясно. Аз затова го казах преди малко. Че ние реално знаем какво да направим, защото го играхме с... Значи, момчета и момичета, това цялото на нас не беше пълно с вода. И ние въпреки това правихме тия пъзели. И се чудим, защото нищо не се случва. Трябва по същия начин, само че долу. Само че долу, да, да, долу, да. Трябва пак да ги, да ги вдигнем. Тая е вдигната, значи, е тая ще вдигна. Значи огънят по средата. Е... Те са горе. Не, всички са горе. А, да, верно. Ама не бе, защо отдарихте? Чакайте. Еми, нали сте ги дигнали? Не бе, не ги бях вдигнал още. Не, още не. Чакай. То няма значение, то няма... То няма какво да объркаме вече. Добре, обаче чакай, защото... Ама... Ама спрете да удряте, кой удра? Аз тренам. Изчакай. Не, дей. Изчакай, защото те докато пеят, не можем да ги сменяме. Така, тази сега... Добре, тази е готова. Айде, чакай. И тази, да, давай. Ние мислихме схеми, едновременно ще ходим да ги правим. Да, мислихме, какво ли не, бати. Его е тоя гейзера тук, аз го гледах, че стреля. Пърди. Ама не се вдига... Нивото. Обаче то ни изстрелва нека си нагоре. Да, ще има третия пъзел и... И тогава ще се качи, добре. Да. А, тази... Ама ще ни... Какво ме яде тук, бе, бате? То как се изтипа? Абе, то откъде ме стреля, бе? От тия женските са обидят. Той също пусне ток на баща си. Светкавици на новото сад. Да, не че. Гай, от тук, бе. Изчезва, бе, прадня. Ей, флаш. Я бегай. Добре, кашете. О, и ето са ми даде. Вижте какво ми даде. Да, не ми сърцето, да, това е за после. Не, сложи го на статуите, трябва да го сложиш. Така е. За да мога да ги удрям. Е, добре. Наредете тези двете долу, мисля, че тая горе е готова. Я трябва да го сложи. А, ето. А, най-долу, това е най-долу. Да, аз това колко. Добре ли сме? Това е вдигнато. Трата е най-долу. А тая е най-вляво. А тая как стигаме до нея? Средата, уна. Добре, хайде пускаме. Но най-горе, какво не сме я пипали дори? С тя се оправих. Е, ма не, така не е, така е грешна. Сигурен ли сте? Тя да е с най-високо. Хайде ударете сега. Да,
Сега ще проплача ли то? Ето го. Лека Тони. Всичко добро, поздрави на теб. Е, аз нямам храна, нещо тук няма ли? А, ето там. То тук имаше май, бе. Е, табе, аз съм наблюдал. Коц, имаш ли храна? Е, тук долу има варели. Май сме готови. Да. Май. Ама, аз се бъдна. Да, поправи се. Че сега да видим, сега ще моля да минем тук. Тук има патрони между другото. Аз съм пълен, аз чуш, не мога ги отворя. Добре, наред да влизаме. Чакай, не можем да влеземе. Return to my ship. Не, не, не цъкате return to my ship. Не, не, ето, елата сега може. А, и аз влязам. Добре, айде. Тук съм оставил за котките някаква храна. А, вземете си тук, вижте три зъбец. Да ги стреляме. О, как се стреля с това? Слава копче. Но сцепено. Лека, лека. Кво е това, бе, бате? Бате, какъв е то изверг, бе? Много ясно. Струваме, че тази дама иска да я пляскаме. Я зум никам лицето на Кракена, виж как. Виж му лицето само. Не, не, с телескопа. Това се опитва, но не ми дава да го смея. Екснати си. Време, можем да излезем вече. Бам! Това е много яко. Те си Ренка е спрагнали, бе. Те знаят ли, че аз съм бога на Валорант. Вземе надолу момчета. Ще се биеме ли с това голямото, ме интересува? Приплавам на края на твоя тел. Добре, добре. Защото искам да пръскам. Музиката е много добра, бе. Това е за... То не е ли за някакъв ачивмент това? За пунда пас е това, неко гледай. Гледайте ако някой дропне някакъв камък. Oh.
Добре, дайте ходим към пещерата. Ти къде беше? Пред нас. Добре, ама не ни ли трябваше такова някакво сърце? Ми да, ма... Мисля, че трябва да се спавна тук, като наближим. Мисля, още е добре. Сирени. А, предполагам, бе. Надяваме се. Ръцете. Свали ръката и... Ето, соли съм на дясната. Е, удари там това. Прец, прец. Оу, шит. Накрая прогрес. Тук трябва да ударим ме нещо. То е едно червено. Вратата се затваря. Чакайте, чакайте, има тук пак някакви русалки. Нарисувани на стената, ама нищо не свети пусто. Къде е Вана? Малко по-нагоре има нещо. Има такова деце удара да отвори това. Да го ударя ли? Ти как си там, Вали? Бете, момчета. Не, да. Това е за да се върнем назад, май. Тя може да отвори пътя. Тя намери пролуката, дено му... Не е било нарочено, просто видях какво. Елате при мене. Как? Е, ти просто спестяваш на другите... А, е, тук е някакво шало. Да, ето. Ама се стреснах, защото кракена беше тук. Did you believe you had eluded me? That I would not notice your brazen intrusion into this sacred citadel? My ocean crawlers were once feeble land dwellers like you, unable to withstand the cruelty of the sea. Our song gave them purpose, and the ocean's bounty gave them new strength. They are my loyal soldiers. And I shall so enjoy watching them tear you apart. Взимайте манджи и жезли. Как две стат... Само тази... Само тази огънчето само трябва да направи. Ударете това, чакайте секунду. Да, ма имаме долен етаж. Къде е тази дец свири? Не е ли същото място? Не знам. Къде е тази дете свири? Ми Вали вика, че има долен етаж. Може да е... мога да я ударя, кажете кога. Удари я, удари я. Я? Остана. А, сваля се водата. Ой, сега можем това да го отцъкнем, може би. Е, да взема жезла от част. Вземи жезла от чебаси, се топа е. Не знаете, че колкото повече го задържате, толкова по-сцепено става. Не искам това да го пипам.
Виж какво казва едно момче. Около 10 часа в периода на 3 дни минавахме този Telltale с приятели. Пълно е с бъгове. И ние батко забихме. Всъщност Викито може и да си тя. Извинявай. Ето, след мен стигнали най-тежкия бък, който аз експериенсна. Ей, храна има ли с мен, бе? Трябва да има, да. Ама не размагаха ме. Ето, Вале. Вале. А ти има... Смек яде тези банани, има тук купища по-хубава храна. Къде са бъчвите с храна? Къде са пържолите, тише? Ами... Тя като разбием сирената, познай какво ще се случи с нея. Ще хапва, бе. Еми тя все пак е риба, така че. Остава тука, бе. Оу, шит! Адаш, живи и здрави, батко. Всичко най-най, как сме. Благодаря ти много за подкрепата. Нещо не ми се получава. Давай нагоре, надолу ще стане. Ми давах, а някой друг да прави. Верно. Нищо не става и при мен. Нагоре не става, надолу не става, наляво не става. Някой друг иска да пробва? Да не трябва нещо на долния тъж да се прави. Да не трябва нещо да е предварително. Чета. Какво направи отиш? Ми задържам някакви копчета. Добре. Ма какви сте някакви копчета или е тая? Еми... WEA, не знам с кое става, но... А, по две задържаш? Нямам идея, просто наспаме. Дабе, той явно е много бъгъл. Или просто трябва да се задържи за повече време. Тук ще трябва да дигнем водата, ме. Уоу. Не. А ако слезнем под вода? Не, мисля, че просто трябва да се... Е, виждаме там горе, на толстата трябва да скачим. Може би ще мога от друго място. Мисля, че имаше още една. Добре, излезе. Давай. Сега, като почна да ви дигам, искам от тази платформа пред вас, която... Тая е близката, на която виждате. Да се прехвърли. Виждате ли? Зад тебе, Коце. Зад мен. Да, тази, която я виждаш. При оранжевите корали. Тук да се качу. Да, скачайте. Така. Ще върна асансьора. Оу, шит! Как си я нарежеме, бате? Не, ще я изпечеля с масълце. И се върнете на асансьора. Отидем на горната част на... Да. Добре, кот, ти върви, върви по площадката към кораба. Вали ще опита отново да качи коняк. Ела при мене, Дон Коце. Така. Тук виждаш парола, нали? Да. И през дупките можем да стреляме по статуите, за да ги наредим. Добре. А бутона е горе. Аз ще се кача горе. Добре, аз ще ги нареда, чакай сега. Да. Айде пак, валите си, ще си... Тази нашата... зверигата е средна. Това май е средна. След това тази с... Чакай. Е, тази с зверигата е долу, не е средна. Долу по средата и горе. Тази зверигата е долу. Клас е най-слабия. Добре, чакай. Тази с огъня е най-отгоре.
Чакай, тая е посредата, нали? Да. Ми сега са окей. Давай ги. Добре, чакай, трябва да се качвам. Да натисна дома. Но това е много тъповате. Как може така да са го направили, да не може да се движи, когато си поискам? Да, давай нагоре. Аз не знам сам човек как може да го мине това. То трябва да може сам човек ли да го мине? Да. О. То. Пълни се май с вода някъде. Да. Да. Шурти вода. При мене. Да, нулевия етаж се пълни. И сега какво трябва да правим? Че се шуми. Ще видим докъде ще се напълни. Остава тук, бе, очи. Е, кой го свали това? То вали? Само се свали. Не съм го свалила, само се свали. Мисля, че само се свали, защото аз го бях дигнала. Е, тук трябва да смалят. Хайде, вали. Гладайте, мадам. Елпайте ме. Е, какво е това, бе? Трябва да отворим някак си сезам. А, ето го. Е, тук май трябва да има битка. Ще е, тук има някак. Уча! Уча е бил за тука. О, коняка е гот! Трябва да го вземем често. Какво стана, бе? Много ме убива, бе. О, тия гей, откъде ни стрелете, бате? Айде, аз се замя. Къде си? Защото си чупих и крака. Имаш ли манджа? Нямам. Хвале. Да знаеш ли, ананас се яде два пъти. Тук има, като го изядеш един път, не да го яш втори път. Тук има банани, бе. Бате, ние сме на скъпото, разбираш. Трябва да има... Така е, въртиме това. Ето има гюлета. О, дабъл килба. А, нямам патрон. Къде има гюлета? Точно до уредията. Видях. Абе, защо се вдига кораба, не? Защото... Вдигам котката и кораба. Тъй че се... Ама не е малко висок ли? Оу, шит! Саботираха ни. Ще ви пръсна на врата. Има от тези големите... Има някакви площите. Пак ли ни пребиха? Тие са някакви гигантериуси, бе.
тия. Да ще не ги пуска. Дойде краки на си. Тук къде ще отива? Ама не може да не мога да се хвали, защото той кораб беше ето къде съм аз сега. Абе, ние май се качихме доста повече от колко правеше. Опа! Ооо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 
Охо, почнаха ни. Чакай да слезе. Моля. А той ми е до задника. Тук има някакъв пърделник. Парни се да ядеш. Аз нямам ядене. Много коце. Тука има варел. А, чакай, то аз имам даже в мен. Защо има само банани? Или, така сме на диета сме. Добре бе, къде е какво стана? Къде е кракена? Чакай да върти едно. Дъгна си. Забрах, че трябва да... Пазе ни изтърпваме. Калояне, две лъжи са това. Оп. А, той ни хвана. Само няма да дърпаш баща си. Той така е засмукал, че... Ела тука, бе. Направо го пръскам в носа. Направо кракена в носа, брат. Само ако имах и бомбал. О. Кошамар ме изобиза. Кво става се? Айде, нашите. Айде, фокото! Някот, къде си бе, бате? Фокото! Що си долу бе, батенце? Патнах. Абе, ние дали не трябва пипалата първо да убие? И не те, не си умрял. А ти силно си изчезна долу. Да. Ти гаплю. Не дей да замахваш към баща си. Моля. Стига бе, брат ме! Над окото. Айде! Ми само е бута. Давай, вали. Че падне. Но в лицето ли го стреляме или в пипала? Стреляй ръце, пипала и уши, нос, гърло. Всичко! Под ножа! Че трябва да вечерям кракен. И банани. Кракен и банани. Това 10 банана. Това е метата. Еми, изявахме бананите, бе. Аз съм 107 кила, аз... За да се изхраня с банани, стрелят бая банани. Ще трябва да отиде някой до магазина за банани. Взявам ми бие някакви шамари, това е нищо. Уу, аз получих. Ооо, да ме бутна. Е, не, аз съм ръх. Погледаш, бе, О, с тишото се срещаме в другия свят.
според мен трябва да е когато му отворена устата ли... Да го целиме... Нещо такова... Аре бе! Мерси, мерси, живи здраве! Това ме уби бе! А, къде е моя физиономията? А, тук е. Е! Какво е? Какво става? Направо ме върна в трети клас. Имам някакво съмнение, че като се надигне и трябва да се пребереме вътре. Какво става? И как го убихме? Ние сме страшни, страшни агресанти, бе. Не може просто да се отказвам. Кракът на такъв на OutQQ и който. Няко, те толкова сме зле. Аз съм на едно кръвбата, на една плюка. Бате, нямам никакъв кърич, нямам кръв да кихна. Аз имам... Аш, какво са бараш там? А, добре, ние къде изстрелваме тук сега? Меме спална в бъдещето. Не мога да се върна да ви... Могна. Някакво цела тук е, или то може да имат един човек? Чакай. Нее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 ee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 
Здрасти, Марти, благодаря, добре. Разбрах. Трябва сега да се кача най-горе до. А. И какво ни е? А. Какво става? Еми, ние май сме в бъдещето. Трябва да чакаме другите да дойдат. А къде е коняк? Аз няма как да дойда. Добре, бе, а виж, шо не умре? Лехни и реджойни просто. Ама съндъка е долу с мене. Ми, ти няма как да го качиш. А той то съндък какво прави? Самото му отключване даде commendation, за след това не знам дали може да се ползва за нещо. Ама rejoin ни просто. Аз съм тук. Ало, ама нямам кръв. А има ханат. Да, има варелита, мога да хапнеш. Или да крадна аз така. Добре, идвам. Айде. Айде, вали. Идвам. Значи портата... Тук надолу ли се гмуркаме? Не, тук трябва да се бие местото, къде е трона. What strange creatures you land dwellers are. How comical. And yet when I stare into your eyes, I sense you truly do not know why it is we sirens despise you so. No matter. You are to be granted a singular honor to have your life ended by a monarch of the sirens. We who have ruled below the waves for centuries, while your species scratched and ще се задушаваме? Понема е въздух. А не, спря. Тя нещо май не заплашва. Би трябвало да е последния бог за това тя. Бе, от мене бе, изберг. Айде, миличка! Ей, как ме оцели?
A new age shall soon begin! Изчезна. Ето. The sea shall protect me! Gods! Where are my gods? Къде е тази пача? Не знам. Алло? Е, тук има някакви гардове. Си? Ого, ето я. Има още една четвърка долу. Аре. I go where you cannot follow. Deal with these intruders. Нали искаш сама да се биеш, знаеш, после ни пращаш някакви други. Да, аре, да. Избери какво искаш. Малко по-сериозно отношение. Да. Има ли жезали още? А, виждам, че тук е. Има един. Прибра го. Де-де. Та. Па. Много яка музиката, бате. Аз бих си свалил някакъв саундтрак. Май бихме. А, не бе. Всеки случай, опа. I only wish... Не се обяснявай, умирай. Айде! Не, good job. Майната, дава аз. Пак се е заклещи. Тук го мъркаме ли се, да? Ми, не мога и аз да изляза. А, ето го бутона тук. Да. Готови ли сме всички? Да. Аз не мога да изляза. Не, не, след се надолу, Вали. А, добре. Лук в пистия. Не знам. Обвърнахме се. Да. Върнахме се тук в началото. Не точно в началото, но да. А. Аз и те я от екипажа на Джак. Абе, елате, върнете се, върнете се. Да. Кот се Ники. Спуснахме ли нещо? Да. Я чакай за секунда, Вали. Аз мисля, че са тука. Ето, освободи. Чакай секундичка, Вали. Добре. Дойдоха ли? Господина с киптара пристига. Господин Русалка, а така. Гледай се. Оу. Е, това беше. Толкова се наду и се пръсна. Да. Миш, какво е излезе от статуите? Това са те от екипажа на... Чичти митко. На Джак. Ми так ти ли си? That's one dream I'm glad to be woke from. Aye, aye, it's still ringing. Well, that song was so sad. There were words too, weren't there? Ah, it's all fading away. Me, I just as soon as not remember. Oh, I assume we have you to thank for our rescue. Ти не вали ни по 200 лева? Няма да откажа ни 200 лева. Нали? Ето ти 200 лева. Джош Ам Гипс. Чекай. Ти ще какво става? Ще изям всичко, брат. Ето
got himself into a whole new world of trouble, I'll be bound. If the captain's in peril, we gotta rescue him. And get captured again. You heard what the siren said. Davy Jones wants to turn this place into his new locker. And we were just first in line. Besides, you know the code. Anyone who falls behind is left behind. Aye, Anna Maria. And where would that have left the three of us if not still part of the ornamentation? No, I think the pirates in these parts have expanded on the code, as it were. Also, the captain's still got the treasure, so we can't go home until we find him. I hate it when you have a point. Fine, rescue it is. Where do we start? Well, we brought Jack back from the dead once before, so we know it can be done. We all just need to put our heads together with anyone who's willing to help. Oh, and I'll be needing Jack's compass if we're to find our way to friendlier shores. But we've still a debt to repay, so we'll gladly help you any way we can once we've reached land. Darka. If the winds be fair, we'll meet again soon. For now, farewell. Uai, tchau. Porque ele esteja sendo ali. Замахане, компас и стръгна. Какъв то звук? На пари? Верно, приключихме. 8000 лева. Не знам, струват ми се много малко 8000 лева при положение, че се изчувахме след това боса. Да, да, да. Хваво, не ни възнаграждават както трябва. О, чакай, това ми го даде в инвентара ли? Та сабя, да си я сложа. Да. Не, но си купил скин. Ще оцелея ли? Сега как да се... Трябва да излизаме по този път. Е, аз ще се отдава до тогава. Сега какво правим? Връщаме се или... Приключваме. В смисъл... Това беше. Охо! Едва ми сплувах на едно кръвча да изям един ананас. И аз. И аз къпни ананаси. Ананас ще ма кола. На душата направо ми се сгрява от ананас. Ами добре, машини. Това ще бъде всичко за второто приключение от Sea of Thieves. Надявам се сте забавлявали с нашите кракенски приключения. Ако е така, цъкнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро в третото приключение. Чао, чао от мен. Всичко най-най. Чао!